Господин Рачев, загуба, коментар за мача пак. Да, загуба и е неприятно. Никога не е приятно, когато един отбор загуби, но това е положението. Живота продължава. Според мен мача беше равностоен и който отбор отбележи първи гол, той ще вземе победата. Ние имахме нашите шансове, пропуснахме и накрая не излъха с гол от изритана топка, не можахме да се ориентираме добре. И може би си заслужиха трите точки. Защо Поморие не успя да се възползва от инерцията от първия матч, когато победихте на един доста негостоприемен стадион? Инерция. Трябва да ти създадеш инерцията с повече агресия. Днеска не бяхме достатъчно агресивни, не бяхме достатъчно креативни в атака и не можахме да създадем достатъчно ситуации. Въпреки това пак имахме няколко чисти, 100%, но не можахме да ги отбележим. Какво смятате да промените? Или пък ако бихте върнали лентата назад, какво може в повече да се направи специално за този матч? Единственото нещо, което трябваше да се подобри, това е агресията. Противника също е един добър и стабилен отбор, агресивен. Ние трябваше да бъдем два пъти по-агресивни, ако искаме да вземем матч. И за бъдеще това абсолютно ще го изискам, както всеки един матч, защото това е един от важните компоненти в играта. След излизането на няколко ключови футболисти, смятате ли, че с новите попълнения Поморие може да следва пак стила, който бе изграден при вас и да продължите съответно? Разбира се, ние ще следим на този стил. Въпрос на време. Нещата никога не стават лесно. Все пак отбора го напуснаха водещи играчи, които беха основата на този отбор. Но пък на тяхно място взимаме други момчета, така че трябва по най-бързия начин да ги интегрираме към нашите идеи и нашия стил на игра. А приключи ли селекцията на Поморие или може да очакваме още както входящи, така и изходящи трансфери? Разбира се, че не е приключила. Търсим още момчета и ако намерим, ще привлечем. На какви позиции? Значи търсим в офанзивните позиции футболисти. Също и дефанзивен халф. По-различна ли ще бъде нагласата следващата седмица, когато предстои горещото регионално дерби с Нефтохимик? Напротив, пак трябва да излезнем агресивни. Това, което казах преди малко. Да бъдем освободени от напрежението и дано тази загуба не ни попречи психически. Поморие играе по-силно на чущ терен, доказвал го е. Надявам се следващия мач да бъде така.